Здраве, ковчу! Чакай, бащица. Ай, ковчу! Мишна любове. Ти знаєш, сина, Да, бе. колко грал се? Не знам. Не съм ги мерил, ама е грозно. Чай питам гецата. Гецата ще питам сега. Те. Да, Тя чак ме завали, бе. добре. Блок. Момчета, в съседната ми квартира се щупи бойлера. Елате да го погледните. Ма и вие са мама, Варварома. Пак, аз вървя на зигзаг, зигзаг, пак съм се налёкал, пак, за червенкия до руснак. Из червени домати, кой ги мама на склад? Из червени домати, кой ги мама на склад? Кой мама измами, кой мама измага, кой мама измага, кой мама на... Отправля! Момчета, спрете. Аз се отказах. Ще си намеря някой друг. Мама се откъва. Добре. Почва да се бим. Не се бим повече за. Браче, добре ще. Ама сега не пива. Няма се бим. Сега ще се За момичета няма се бим повече. Няма. Няма се бим за повече. За момичета няма се бим повече. Момчета, щупи ми се парното.